Властите в мащабна акция срещу трафика на бежанци. Задържани са повече от 500 нелегални мигранти. Богомил Грозев е на едно от местата, където се проведе операцията. Боги, добър вечер. Здравейте, колеги, намирам се пред къщата, в която са намерени най-много на куп бежанци, някъде около 100 души. Виждате къщата зад мен. До преди няколко часа те бяха тук вътре в зад оградата, а пред тях имаше полицейска охрана и не ги пускаха да излязат от двора, докато не им бъдат, не дойдат и от агенцията за бежанците. Хората вече са изкарани, бяха тук в двора и са закарани в лагерите за бежанци. Иначе днешната акция на полицията в цифри изглежда така. Около 1700 полицаи са успели да хванат 46 каналджи и, както каза и ти, Христо, 500 бежанци. Иначе ние разговаряхме с бежанците, които бяха тук с хората от квартала, за това как са стигнали до тук, кой ги е превозил. Нека да видим повече в следващия репортаж. Проверки по домашни и фирмени адреси, по пътища и на ЖП гарите. Трафик на бежанци са засекли полицаите по всички възможни канали. Не сме със самочувствието и не бихме могли да кажем, че провеждайки тази специализирана операция в пълен синхрон между трите институции, ние сме решили проблема, който съществува в страната. Но безспорно това е пътя за решение. Хората, които открихме в къщата с най-много скрити бежанци, споделиха, че са основно от Сирия. В къщата били от ден, а са стигнали до България през Турция с автомобил и пеша. Краноджиите вече ги няма, няма и връзка с тях. Платихме 10 000 долара за всички в Истанбул. От тук трябваше да стигнем пеша до Сърбия и оттам до Германия. Къде са тези, на които платихте парите? В Турция, но нямаме връзка с тях. Имате ли тук вода, храна? Нямаме храна, нямаме вода, нищо. От общо над 100 души в къщата, около 25 са деца. За хората, които са ги приютили, мигрантите не знаят нищо. Но съседите разказаха, че собствениците на къщата били свестни и не се занимавали с каналджийство по принцип. Те са работливи деца и не правят щуротии. Не, ние може толкова. Може да са закъсали за пари? Не вярвам, защото и той работи, и жена му работи. И двамата работят, имат три дечица, гледат си, облечени са. Какво друго им липсва? И хора са. С какво се занимават? Кой? Тези хора, които живеят там. Ема тях той дромски прошлот. Се прибрали бежанци, ти я разбрали? Нищо не знам. Три дечица има и нали знаеш, парата прави всичко на мутията. Нема. Е, това е. От вътрешното министерство признаха, че до сега не са установили държавни служители, които да са подпомагали каналджиите. Иначе днес в ДАНС стана ясно, че в ДАНС е открита къртица. Човек, който изнася класифицирана информация на контрабандисти. Проверяват се офисите му, личния му автомобил, там върви разследване за това как е подавал информацията за предстоящи акции и за всичко свързано с работата на ДАНС като класифицирана информация към контрабандисти. Разследването там продължава, колеги. Богомил Грозев пряко за акциите срещу нелегални имигранти. Благодарим ти.